Каква каравана? Аз да не съм Еминем, фонен филм за Еминем. Палим от Варна за Бургас, след 2 часа и 350 забоя сме там. Влизам в някакъв хипарски бивак, пълен само с софианци и пловдивчани, са подготвен да застанем всички в кръки да пием комбая. Някои хора това е представата за Черноморието, те дори не са дали 40 лева за шезлонг някога, или пък 20 лева за фрапе. Уж сме дошли на каравана, ама някой е сковал тая ханска шатра пред нея, която е оборудвана с всичко, включително диван, завеси, статуя на котка и санитарен порцелан. Самата каравана е само за спане, като събира 4 човека и половина или 2 човека и лабораторно оборудване за готвене на кристали. Ако някой е ял твърде много чеса, има опция да спи на хамака отвънка или да се престроя, че е в клип на Ения, както правя тук в момента. Оставяме десагите и тръгваме към плажа да се поизплакнем солено. Естествено, всички сме с една чанта, то е ясно кой ще носи. Натъкваме се на лодка с прясно наврани морски шарки и съвсем случайно минаваме покрай домът на бившата ми на път за плажа. Времето е леко ветровито, както може да прецените от този флаг на карибски пирати. Но това няма да ни спре да се насладим на плажа. Може би трябваше, защото буквално ще се удавя, тук се вижда точно къде се е опитал Посейдон да мъдръбне в море. Може да няма спасител, но поне има спасителен пост с реклама на Lidl. Тези концесии явно ги дават на харабията и аз ще се взема. Сега няма да оставя почти удаване да ни съсипва настроението, пък в крайна сметка не съм възкресен, колко се удавя. Нямаше как да не сбъдна една от детските смеши, а именно да карам багер, то сега е без това машина смяната гони 6 цели, а няма по-добро време да се преквалифицираш. Връщаме се в лагера и почвам да събирам пръчки, понеже паленето на огън къмпинга е строго забранено и затова смятам да метна някой друг сух клон барбекюто за амбиант вечер. След бърза следобедна дрямка и няколко освежаващи питиета е време да се насочим отново към плажа за втората сесия за деня. Естествено, вземаме се букука да си го изхвърлим, защото не сме някакви некърмени военносмуци, които са ходили да празнуват July Morning на плажа на Екзе. Като дайни балкан туристи си носим всичко от къщи, като това не се свежда само до хавли и чедър, защото направо изнесваме посудата от каравана. Тук може да се строя, че бягам на забавника данс, но това всъщност е в реално време. 50 метра в училище ги правих за 2 учебни часа. Връщаме се във времения си дом и почваме приготовления за вечеря. Един слава масата, друг ниже шишчета, трети прави коктейли, четвърти се раздава на дансинга. В този живот е особено важно човек да знае кои са му силните страни. След не много време месото и зеленчуците са готови за барбекюто и е време да спра салига и да направим малко огън. Пържолите са по авторска рецепта, подправени са с вода, за да станат по-хидратиращи. Докато добавихме финалните штрихи към заветната си вечеря, някакъв шано маняк дойде и донесе ракия в термос, да е жив и здрав. Тук играем на откри разликите с нея. След вечеря е време да се сближим с момичетата, като си разказваме истории за първите си цикли около лагерния огън. После влизам на бързо като Майли Сайрас 2013 година и слягаме да спим. На следващия ден ставаме, пием по едно бързо кафе, изяждаме кой колкото може, сбукваме се с съседа и с патките и се товарим в колата. Аз знам, че следващия път някой като ми се обади да ми каже да ходим на каравана, няма да му кажа.